Здравейте, мяци, тук Crazy R и днеска ще подсъкаме нова Cyberpunk игра. Казва се Anno Mutationum. Искам да благодаря на разработчиците, че ми даваха копия на играта да я тествам. Като видях в интернет, впечатли ме, опитах да се свържа с тях, успях и ми даваха копия на играта, с което отново благодаря. Нека се подпим в това. Живяваме да видим какво представлява. С мен е доста готина, така че нямам търпение. Мисля, още това се казва стилно. Стилен тайтъл скрин. Мейн скрин. Тук е малко тип Cyberpunk и Blade Runner, дай видим. In this city rebuilt under a brand new order. Надявам се има някакъв voice-over, да не е само четене. Иначе играта има за PlayStation 4 и PlayStation 5, мисля, че за PC, а за Xbox обаче мисля, че няма. Трябва да проверя. Yes, voice-over. Интересна анимация. Ще да си преместя малко микрофона. Damn girl. Маймуна. Failure. Това ще съм. Така че ми ще трябва да съм с някаква мацка. Котка! Коте! Ааа, колко драматизъм. Това беше малко тип Yu-Gi-Oh, не знам защо усети за Yu-Gi-Oh. Това беше съм аз. Найс. Добре. Ууу, дейм бой. Глич системата. Оха. Кошмари. Хем Cyberpunk, хем Pixel Art, кой иска повече човек? Hello, package for Anne Flores. Je suis Anne Flores. Flores. Oh, thank you. Opening, please. We aren't liable for security risks. Ху, хайде, кое копче? Ей. Ей, с кое се отваря? Е. Окей. Здрасти, пай-пай. Сътко звучи пай-пай. О, не, ще е досадно. Надявам се не е досадно. Ооо, кютска. Опа. Ааа, това е приятелката. Ужас. Да, страхотно. As long as it doesn't get in the way, I'm gonna shower. You can take it in with you. It's waterproof. Creep. Oh, no, you're staying outside. Damn it. Добре. Научих тази игра в една Facebook група за гейминг и бях впечатлен от арт дизайна, по-страшно ще се свърза с тия хора. Арено, юз. Ууу, че свето, найс. Ай сега си. По-хубаво да е свето. Така, юз компютър. Чек мейл. Добре, hey there, lovely Flores. About the illness. Come to my lab ASAP for a full check-up. Добре, значи имам нещо, някакви болести. Where have you been running? Haven't seen you for a long time. About the book. И vacation. Окей. Сейв. Сейв. Нищо не сме направили, но сейв да има. Така. Делим. Ретрив. Това бе като обжектив. Добре, спил съм без диска. Екземен. Окей. Пием. Найс. Шауър вече ти скъпахме. Къде ми е книгата? Екземен. Окей. Книжки, книжки, книжки. Учен чатвет. Само този. Пфу! Кво е това? Cyberneko. Кво ти да е Cyberneko? Добре. Окей. Обаче, верно, къде ми е книгата? Все трябва да ме... чакай, то там, там е маркирано. Я, вие какво искат от мен? Окей. Пожаляме тука.
Аз съм така сега като игра нещо Елден Ринг, примерно. Добре. А, какво това? Идва са Control Pad. Окей, хубаво, ще го вземем. Окей. Аз съм тука. Да, тук съм. Вие какво стиксате? Get them away! Ще се биете или няма да се биете? Окей. Okay. You're boring. Пърш тази хода надолу. Добре, за сега семпловичко е. Ако пърни че дам? Така е, педец. Който и си не ми пука. Ху, яви. Това има смесица между voice-over и четене, което нормално все пак не е AAA заглавие. Макар че ми искаше... Даже не знам какво ще да кажа, какво ми се искаше. Абе, ето букстор. Така, екземен. Worship. Окей. Okay. Ху, що му казваш? Аз бе, коя книга трябваше да взема? Това е честен. Сега трябва да питам директно на този продавач, най-вероятно. Да, проучил съм книга. Окей, okay, идеално. Как е господин Холц? Той се доведе на че се насни в Маргарича, добре. Не съм се прибил вкъщи скоро. Ходи си купувах книжки, бла-бла-бла. Получих ли книгата? Active the book. Трябва ходя до лабораторията на доктор Чето. Ху, айде отиваме. Окей, okay, Томаш сега на... моля ми на тука. Да, гадемец! Има ли спринт нещо, някакви такива копчета? Така е бавно ходене, добре. Map. Така чекам това objectives, добре. Е това, може ми някакъв туториал трябва да има горе, какво трябва да се използва. Сигурно ще има, сигурно сега като тия при този... доктора ще има някакъв туториал. Също си имаме пари, ти пък какво искаш? Какъв си ти, крипар? Шш, ало, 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 бега тук. Така, добре, ти сега какво тормозите ли си? Добре, бай бай. Но за сега ми харесва света, много хубаво е така 2D и 3D е малко. Това ли е лабораторията? Антик шоп. Салем, о, салем алеко. Окей, okay. First, talk to you later. Не ми се чати. Бай. Оп, ей! Няма купувам нищо, ей, fuck off! Айде ще бъде човек, ще купя. Не мога да го правя. Къде ми е чекапа? Че е хитро. Добре. Аз съм сьорче, найс. Папео, надолу. Батман, да-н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 а-
Окей. Okay. Що там казваш? Вярвам ти. Оп, кой е тука? Ооо, найс. Простетик, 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 да, има простетик, простетик. Интернет, ай, няма интернет все още тука. Затваряй тук, не ми трябва. Тук нещо взима ли? Не. Така, това какво имаме? Окей, не е юсво, но ще го вземем. Окей, малко като си някакъв очевидно. The new system costs a fortune. Time to part some more fools from their money. Oh hey, look who dropped by. Just in time to test the new system. The new system. Така нещо чу, скам с пари, добре. Чува всичко добре. Значи неговия ресърч е много важен за човечеството.
Не мога да дам повече детайли, но за тази цел трябва да имам повече пари от скапани бутачета. Добре. Бла, бла, бла. Тук веднага ще прочетох имейла. Нека да се продължим. Grom System for you. Специална ексклюзивна система за мен. Добре. Illness. Entanglelitis. О, господи. What the fuck? Някаква интересна болест? Ха-ха, гинипик, морско синче, добре. Симптоми тига, causing you to lose consciousness. Губа съзнание, ставам безърк, окей. Бъдеш immune to damage, аха. Найс. Така, добре. Бла-бла-бла-бла. Айде, ще тестваме. Кога правим? Is in the lab to your left. To the left, to the left. To the left, to the left. Тук поемаме. Don't mess with my research, please. Оф, добре, добре, файн. Типа кой си? Igor the Assistance. Добре. Добър аутфит. Alan? Nothing here but empty space. Alan? I'm here. Sorry, I was updating the local client. Dale. Still loading. Just a sec. Alright. Яка анимация? Добре. New functions? Of course. I added a new defense system plus data collection. Just data collection. Control panel. That's great. Oh yeah. Okay, let's get started. Doc? Your supercomputer is lagging out? Just wait. Чакай малко, ма. Бана. Wait, I need to delete some redundant files. Thanks for waiting, Flores. Окей. И сега ще се видим. Ще има ли сега туториал? Трябва да има туториал. Дявам се да е. Хайде! Колко му е? Джамп, добре. Хоп! Аба! Аба! О, е! Сега дабл джамп, I guess. Найс! За скърки пръзане. Не, няма пръзане, скачане, хоп. Добре, найс. Damn, girl. Всичко е точно, е мъжки. Флорис. Добре, за сега окей платформинга. Скачването е добро. Не е някакво клънки as fuck. Музиката е яка. За момента. О, сега ще пазва меч. Найс. Джъмп и даун. Добре. И хадоукен! Айде! Сега ще има блок сигурно. Може би. Аха, ето. Чш! Пак взима кръс! Бич! За кого това щит, като ти пак ми взима кръв? Май. А не, по-скоро ще имам един ден върху щита, може би. И сега какво? Се прицелвам. А, пистол! Найс! Трябва помп, за ги път бе, добре. И кое ми е различното, кое не е тайна? Опа! Ох! Ей!
Hello again. Oh shit. Аха. Так, с така избирам. Интересно. Добре. Я лягай долу. Опа. Я блок. Хад. Яо. Ох. О, какъв додж. Няма повече патрони. Вече е инфинитс. The fuck? Go on, go on. Give it your best shot for us. Tako ne smažu boj. Tako ne smažu boj. Emergency situation. Nja poče patroni, što ne? Oh, hej, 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 hej. Am izvea krv! За какво е блокада, като взимаш кръв? Тя е просто да доджва напред ли? Може би. Какво стана? Малко ни сме заход бой. И сяко? Оба! Ко става, шефе? Губи контрол, всичко е наред, бла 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 бла, добре. Така, what happened exactly? Долу не се притеснявай. Аха, добре, всичко е наред, значи фона тест. Макар че то малко ме съмнява, ако това е честно. Ай, трябва да търси лекарство за баща ми. Кофти. И сега опен до гром систем. И сега. Аха. Бекпек. Това малко не са. Буквално и като дизайн малко вече на Cyberpunk с червеното, зеленото. Има вдъхновение, майко. Накамора. Добре, и да. Так, мора. Гото Маргаришия. Ебе. Алио. Айоне, I need to pay a visit to my sister. Okay, say hi to her for me. Okay. А това сестра? By the way, how are you recovering? Don't worry, my butler has been taking good care of me. Ми че мой мило тук, не? Сега интересно, модулимо си взема, аз нямам пари за какво, така че за какво се бъхте за оръжие. А, ето я. It's a pizza place. It's a pizza pizza place. Buongiorno, не тук бе. А какво това е за къща? А, това си му къде това живе, може би. Защото за спънх отзади дойдох. Аре бе. Аре бе. Аре бе. А, това не е тя? А, аз мисля, че е тя. Моя грешка. Ааа, с различни зони, найс. И даже карта малко повече на Cyberpunk. Ме е мишен, добре, ху, хайде. Take off, guess. Хайде. Hey, let's go! Ако... Cyberpunk, ако поръч от AliExpress, макар че поне не е бъгава като Cyberpunk началото. Така че да трябва пробвам скоро, по някое време Cyberpunk след тези новите апдейти, как върви. Знам, че има някакви интересни бонуси, трябва да ги видя. Мили ще чака като дойде някакво интересно DLC, къс си история нещо.
Така. Интересно ли ме нещо като спринт бутон? Това ми е интересно. И сега къде съм? А, показвам играта, добре. Сицилиан Джар. Ме густа, ме густа. А, тя барманка. Ето е. Хелло. Така. Има много клиенти днеска, трябва ти помощ, със сигурност. Този тъп е барман, пак не бачка като хората, трябва, не мога да ме нараян. Така че ти си всичко, което имам в момента. Така, трябва да ти помогна, няма проблеми. Трябва да си сменя аутфита. Окей. Get changed, bartender outfit. Колект. Оп, но, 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 но. Къде се привлича? Тука? Окей. Екземен. Какво е това? Hey, Robotech. Open? Fuck? О, господи, не мерси, не ми си играе. Ноги признаш, че направи такова мини-игричка. Нок-нок. Добре, после. Райан... Тук да се сменя, I guess. Аха, айде. Ууу. Спортове комбат сут. Трябва да барва. Става. Така, цък. Хо. Сега кой трябва да сервирам първо? А, не, аз трябва да отида там вътре, май. Добре, отвори. Едно аз ще сервирам, о, господи. О, май год. Какво да правя сега? Е, чакай малко. Чакай малко, какъв ти е проблема? Е. Какво иска като коктейл? А, миксът! Гаден, сега докато загрея. Окей. А къде разбърка какво питие иска? А, то пише, бе! Фак! Демет, то пише долу. Майко, чакай. You can do it. Try again, sis. Да, да, ще опитам. Аз докато разбера какво трябва и получих питица, окей? Да, да, пак ще опитам, пак ще опитам. Не, бе, не, бе! Ама не, съм пет опитам! О, гад, демет, беше забавно, това е чатна как си играе. А. Мисля, пак сервирам. Демет. Нека получи без за такъв провал. Какво? Сърчица? Здравейте, здравейте. Да. Can I help you? My, how you've grown. Your eyes are quite fascinating. Like a pair of azure gems. Azure gems. Okay. If you don't need anything, I'll get back to work. Your entanglitis is getting worse, is it not? What can I say? Oh, don't worry. Your fate will help you solve it. How do... Where's the kid? Bring him to me now! Cool. Hey, what are you yelling about? Where is he? Oh, ще се мотим. God damn it. А! Няма та мърда. А, мъна. Добре. What are you talking about? And... Can you stop it with the screaming? Notice everyone else? Where's Ryan? Bring him to us! Няма па. Sis, leave this to me. Gentlemen, this way.
Как почне някой филми. What do you want with Ryan? The boss sent us to get him. Listen up. Just tell us where he is. Няпа. Girly, I ain't asking. Ми, вас не питам. Scan. Scan enemy stats, добре. Ем, ти имаш добавя кръв, бе. Ехе. Клета. Ешпа. Аре бе, ева тука бе. Я бегай. Ама, куче. Тук си с комбата малко ще ми отнеме време, но... Не е лесно, но не е трудно. Поне за сега, ще ми по-нататък. Кои сте тия хора? Give us up enemy, всичко ще разкажеш, добре. Факт я пълни, близки пеер ми. Какво стана? Трябваше да идем тук за неприятности, какво искаш? Came to find a boy, търсим Райан. Той откраднал нещо от нашия шеф. Искам го взем и да пишем шефчето. Какво е взел? Не съм сигурен. Това е последният шанс. Картистата е наистина, моля те, пусни ме. Тръгва и махай се, благодаря ти. Окей, чао. Good thing Ryan wasn't here. It better find him before others do. I'll talk to Nakamura first. Nakamura. Kde si Nakamura? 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 Budete za pomocta? Da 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 da. An. Причината, която ти помоля да дойдеш е Ryan. Какво стана с него? Той се държи странно обсъдък, той иде преди няколко дни и имаше дълъг разговор с татко, свързан с твоята болест. Та попиташ татко за детайли, той играе и в своята стая, двамата, така подудяват ме. Окей, отиваме. Тук ли беше стаята? Ооо, горкия. Чу. Чу. Татко. Окей. Що му казваш? Па нещо важно. Та-та-та. Имаме свой пек. Да, да ти книгата, която искаше. Благодаря ти. Нямам търпение да я чета. Казвам ми, че тази книга е много забавна и пълна с интересни идеи. Гледах края в онлайн, смях се с часове. Защото помагаше с Нагомура на бара. Има важни неща завършене и Райан дойде ония ден. Татко, за какво дойде той? Намерил начин да ти излекува. Добре. Каза ли как? Не знам, не ми каза. Кой друго ти каза, трябва ми пари, естествено. Да, ли му? Също, че не, мисля, че искаше просто да вземе пари от мен и взе някакви снимки, когато тръгна и каза, че им те да му трябват. Каза къде отива, не каза, извиняй. Окей, някакви други новини са с Алан и еди кое си лекарство. Не смятам, че той е истинско. Не се обезкуражавай, трябва да се пробваме.
Трябва да идеш да намериш Райан, нали? Той може би в Ноктис, в старата стая, където живеех. Добре. Бил много време от този цинет, може да се криеш, ми аз гледа го, трябва да се, нали, забравиш и да продължиш напред. Така, сванах татко и ще проведа Ноктис. Окей. Ето Ноктис Сити. Хай ще ти е Ноктис Сити. А какво е тук? Какъв този символ? Hey there, gorgeous. Не, мерси. Окей. Tell me your story, не съм кун керлес. Use computer? Да, нека сейв на първо. Така. Добре, дай видим брат ми какво прави. Идира. Може би ще спираме, ще видим. А Райан не ми е брат, добре.